Римската литература обхваща широк спектър от автори и произведения, които са създадени в Римската империя. Тези автори са оставили дълбок отпечатък в историята на литературата. Ето някои от най-значимите – Вергилий. Най-известен с епичната си поема Енеида, която разказва за похода на Еней, легендарен прародител на римляните. Енеида е национален епос, който е създаден като алтернатива на гръцката Илиада и Одисея. Хораций. Известен със своите оди, еподи и сатира. Хораций е майстор на лириката и е автор на философски и морални размисли. Неговите произведения са ценени заради своята елегантност и хумор. Овидий. Автор на Метаморфози, в които се разказват митологични истории за трансформации, както и на Изкуството да обичаш, влиятелно произведение за любовта и човешките взаимоотношения. Цицерон. Изключителен оратор, философ и писател. Цицерон е автор на ораторски речи, философски есета и писма, които имат голямо влияние върху западната философия и римската политика. Тацит. Историк и автор на историята на Римската империя и животът на Жеронимус. Тацит е известен със своята аналитичност и скептицизъм към властта. Луцилий. Един от първите римски сатирици, Луцилий създава произведения, които критикуват съвременното римско общество и морал. Плафт. Един от най-големите драматурзи на Рим. Неговите комедии, като Плутус и Амфитрион, са били много популярни и оказват голямо влияние върху западната драматургия. Сенека. Един от най-влиятелните философи на стоицизма. Сенека е известен с есетата си, писма и трагедии, като Медея и Тритонът.